Здравейте! Днешното видео е за една плетка, която е много лесна и ефектна едновременно. Каквото и да изплетете с нея, ще изглежда шикозно и нестандартно. Плетката е от един ред и 3 бримки. Плете се нормално на куки според дебелината на плетката е еднаква. Плете се еднакво и от лицевата и от опаковата страна. Всъщност двете страни са лицеви. Започваме. Първи ред. Сваляме крайната бримка, наметка от тази страна. Изплитаме 2 бримки на задната стена лицево, без да ги сваляме. Изплитаме и трета, заедно с тях. И ги сваляме. Това е, повтаряме, наметка, изплитаме 2, изплитаме 3, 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 крайната бримка лицево. Обръщаме. И продължаваме същото. Сваляме крайната бримка, наметка, изплитаме 2, изплитаме 3. Наметка, изплитаме 2, изплитаме 3. И така до края на реда. В заключение. Тази плетка е идеална за рехави, леки шалове, тънки пуловери и блузи. Подходяща е и за детски и бебешки дрежки. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, летете с любов и бъдете щастливи. До скоро!